Здравейте, приятели, ние сме Митко. Яни. Днес ще ви разкажем за село Рускастро, където се намират духовите и сега ще отидем в къщата и да. Здравейте, ние сме пак аз и Яни. И сега се намираме в къщата, която обитават духови. И сега ще поканим местния жител от село Рускастро. Това. Здравей. Здрасти, казвам се Георги. Снощи около 2 часа през нощта ставам да чу. Ето го пак, приятели, вижте. Снощи около 2 часа ставам да ползвам туалетна и чувам някакви странни звуци. Някакви духови. Запарих колата и отирах до края на селото. Чувам някакви тъпани, гайди, сверят, удрят. Прибрах се и около 4 часа през нощта пак нещо чух. Ето, приятели, чувате ли? Аз влизам, бе. Елате с нас, приятели, да поговорим заедно. В момента тук се чуваше нещо. Да, продължите да разказвате, господин. И... Да. Видяхте ли го ви, приятели? Колега, видя ли го? Видя го. Да, и разкажи. Станах към 4 за през нощта в угол и пак чувам някакви такива тъпани и ставам да погледам през прозорце. Гледам пак около 6-7 човека. Пак удрят с тъпани, с гайди, викат, цирикат и излизам и пак нищо нямам, приятели. Чувате ли го, приятели? Елате с нас да променим. Ето, отново нищо няма. Отново нищо няма, вънка е минус 1 градус и е 2 часа през нощта, а ние пак, нали, обитаваме къщата и да... Чува се, бе? Да.